И после 50 точки на музиката. 50 точки. Как излизат тези точки? Някой пита ли то? 100 точки. 20 евро на викача. 30 евро на камерата. 100 точки на гърнатата. Направи ми ключека вече. 300 точки отидаха. Тези точки как излизат? Виж как излизат тези точки. Работим днеска за точки. И после 50 точки на музиката. 50 точки. Как излизат тези точки? Някой пита ли то? 100 точки. 20 евро на викача. 30 евро на камерата. 100 точки на гърнатата. Направи ми ключека вече. 300 точки отидаха. Тези точки как излизат? Виж как излизат тези точки.